Много хубав фотоапарат. Говори. Ти нещо не записваш, ми се струва. На дълъг път колата си е хубава, за дълъг път си караш, но ти е приятно. Къде да ходиш около тази София? Къде да спреш? То виж кое. Много по-зрен на Йолко, като се приведе. Като ми трябва, сега палим си жигулата, отивам на практика, нещо материали, това, си карам някакво. Нещо за политиката да кажеш? Нищо душа не мога да кажа за политиката. Мога да ти кажа как сме въртели чевермето, така с мазнинка отгоре. Лисица откраднала 250 обувки в Германия. Айде, кажи си тук.